Много политически субекти загубиха ясната си политическа идентичност у нас. Вече избирателите трудно се ориентират кой субект е ляв, десен или либерален. Налице е явно смесване на идентичности, което води до обезличаване на изконните политически ценности, които в крайна сметка трябва да са ясни. В тази връзка, вашата коалиция и вашата кандидатура към коя област на политическото пространство се отнася, на кои политически ценности сте носител като кандидат? Аз винаги съм се разграничавал точно от такива определения ляво, дясно, център и така нататък. Защото важното е на един ръководител да работи с всички в екип. И когато бях избран 2015 година за кмет на община Видин, една голяма част от кметовете на кметства не бяха от моята партийна формация, но ние работихме заедно, заедно обсъждахме проблемите и заедно ги решахме. Какво означава политиката? Политиката е една дума с гръцки произход, която има много конкретно и точно значение. Именно умението да управляваш. Това е важно и това искат да видят хората. Да имат работа, да имат възможност за добро образование и за перспектива за себе си и за своите деца, да имат добра социална инфраструктура. Това, което ние се опитахме да постигнем и мисля, че действително имаше така сериозен успех в това отношение. Община Видин и град Видин е един прекрасен град с добра инфраструктура, с детски градини, където младите семейства могат да оставят децата си. Нямаме такива проблеми, както съществуват в големите градове, да няма недостиг за места в детските градини. Имаме едно прекрасно разположение географско, което може икономически да развие общината. Така че, когато един гражданин, когато един човек е удовлетворен от управлението, той се чувства добре, аз си мисля, че той изобщо не търси политиката дали е лява или дясна. Мисля, че ляво, дясно и други видове такива разграничавания взеха връх в политическият живот напоследък, което се използва само за определени партийни пиари и други изяви, и много често го наблюдаваме, за съжаление, в нашия парламент.